Как би изглеждал един литературен маршрут в миналото на Пловдив, каквато идея даде доцент Владимир Янев? Докато той пише следващата си книга, вероятно с такъв сюжет, да маркираме някои от най-важните според нас места, свързани с литературната история на града. Малко са сведенията от по-старо време. Има сведения, че в града живеят много поети, но имената им не са запазени. Може би един възрожденски литературен маршрут трябва да започне с изкачването на стълбите към къщата на Христо Геданов. Човекът отпечатал хиляди учебници, книги, вестници, списания, учебни помагала и даже сам ги разпространявал. Затова и нарича себе си Китап Туджар, търговец на книги. В тази къща е живял в един период от живота си. Тук са събрани много експонати, свързани с дейността му, която превръща Пловдив в център на българското книгоиздаване. Данов е бил и кмет на Пловдив. Управлявал е мъдро и не случайно едно от тепетата е наречено на негово име. Малко по-нагоре в Стария град може да минем покрай Жълтото училище, което става първата епархийска гимназия, носеща името Кирил и Методий. Тук учи Любен Каравелов преди да замине да продължи образованието си в Московския университет, но по-късно пише, че истинският му университет бил в Пловдив, а не в Москва. В Жълтото училище са учили Иван Вазов, Тодор Каблешков, Димчо Дебелянов. След освобождението тук са преподавали Петко Славейков и Петко Каравелов. Старият град помни стъпките на възрожденци като Найден Геров и Йоаким Груев. Тук е първото честване на празника на Кирил и Методий. В наследника на Жълтото училище, мъжката гимназия, издигната по времето на Източна Румелия, са учили Пенчо Славейков, Петко Яворов, Димчо Дебелянов, Цанко Церковски, Людмил Стоянов. Още от времето на Източна Румелия, Пловдив има и библиотека. Директори са били Борис Дякович, Николай Райнов, Вичо Иванов, Маню Стоянов. А на върха на Джамбаз Тепе е бил първият пловдивски дом на Иван Вазов, който живее под тепетата в годините на Източна Румелия. После на други места. Тук написва много от безсмъртните си творби. Епопея на забравените, Немили недраги, Чичовци, издава заедно с Константин Величков, вестник Народни и глас.